Здравейте, от мен Лазар Христов. Добре дошли в следващия урок от курса по въведение в програмната среда Лазарус. В момента работим по моята втора книга за Лазарус, въведение в Лазарус ID част 2. И в момента стигнахме до втора глава, точка 2, диалогови прозорци за потребителски вход. Нека отворим PDF файла. Предния път разгледахме диалоговия прозорец InputBox или функцията InputBox. А сега ще разгледаме функцията PasswordBox. По името може да се досетите за какво ще се използва тя. Това е диалог за въвеждане на парола, като функцията се ползва за въвеждане на чувствителни данни, както се казва, примерно пароли, като заменя въведените от потребителя символа с звездички. Ето и нейния синтаксис, функция PasswordBox, константа caption, prompt от тип string и всичко е тип string. Ето и една процедура за използването. Тук се декларира променливата. Ето така. Това е налеко. Не се въведе нищо. А на екрана ще видим следното. Кога да използваме PasswordBox? Когато трябва въведените от потребителя данни да не се виждат явно, т.е. за пароли. Нека да покажем примера в самия Лазарус с двете програми, които използваме. Ето е първата. Ето PasswordBox. Въвеждаме някаква парола. Искам ОК. И тук ми се появява обяснението за тази функция PasswordBox. Подобно е и във втората програма, която направих с тъпаловидния изглед. Само че тук са в точния ред, който ги разглеждаме. До сега сме разгледали тази е шестата. Общо са 8. Ето е PasswordBox. Въведете парола. И OK. Позволява въвеждане на скритата парола. Даже затова не извеждаме на екрана самата парола. Това е всичко по този урок. Желая ви всичко добро!